Здравейте хора, дръжте телефона. Днес ще правим влог. Един ден с нас. Един ден. Даже не знам, някъде ще излизаме след малко. Но първо трябва да закусим. Да, ще излизаме малко на въздух вън. Първо на въздух и после ще видите. Да. Хора, чакайте малко да ядем и ще се върнем. Хора, ние отиваме да ядем. Да. Отиваме да донесем храната. Това видео е в моя YouTube канал. Абонирайте се за моя YouTube канал. Дайте палец нагоре. Пишете коментари. Каквото искате правите. Само не забравяйте камбанката. И хора, напишете какви други неща искате да правим. Да, предложете някакво видео. Да. Ако не забравя да включа коментарите, защото аз много забравям. Ние отиваме да ядем и веднага се връщаме, когато ядем. Да. Хора, готови сме. Сложихме пауза през това време. Мазахме си лътаница, защото просто не ми харесаха. Тоест, моята мама ми го направи. Аз така ям. Понеже аз съм малка. Да. Аз ям повече филе от това. Между другото, да, тя яде повече фили от мен. Дай се го И съм малко по-дебел от нея. Въпреки, че съм по-малко от нея. Аз съм и така, как да ви го обясня? Добре, тук. По-дебела. Не е чак толкова дебела, колкото си мислите, но... Да. Добре, сега ще през това време да сложим пауза, нали? Не. Ако искаш да ни правят компания. Да. Както се вика. Тя не иска такива филийки. Хора, ще сложим пауза, за да не Че ви е скучно, да. Да, и така, след това ще продължим и ще видите какво ще правим. И без това ми е скучно. Преместих 1000 канала. А искаш да гледаме поне 300? Оти мама не ми дава, ама днес говорят глупости. Не, сега лъжеш, че не говорят глупости. Говорят! Затова гледам Криската Productions. Нали знаеш, че имат скучно? Теди дойде! 1000 часа по-късно трябва да ни чакате. Понеже ние сме нова година, хора. Ние пристигаме като новата година. Да. Ще се видим след малко. Бай! Хора, Бояна ще донесе нещо. Една изненада за вас. Сигурно съм, че... Знаеш ли как се казва? Чучур. Чучур? Добре, това е. Сега ще видите. Това е чучур. Да. Те го видяха? Да, нищо. Аз им го показах. Сега ще видите истински Да? Нещо пак ще имам да кажем. Добре. Сега нямам търпение. Отвори му зъбите. После. Моля те де. Добре. Ми хора, до сега на мен ми стана скучно. Колички, с които да караме голф игрището. Чао, хора. Всички дупки, нали Алекс може? Яла. Нали ти си го запазил? Кажи ми...